Здравейте, казвам се Илия Илиев и правя това видео, което смятам, че ще е доста интересно за хората, които искат да си закупят апартамент ново строителство с цел да разкажа една история от практиката. Преди 3 години с мен се свърза една дама, която заяви, че иска да си направи инвестиционна покупка, да закупи апартамент в ранен етап на строителство, за да може да постигне по-добра цена на придобиване, да завърши апартамента, след което да го отдава под наем. В абсолютно същия период, по ирония на съдбата, с мен се свърза пък един господин, който имаше абсолютно също търсене, сходен бюджет, отново покупка на апартамент в ранен етап на строителство с цел по-ниска цена на придобиване, за да може в последствие да се завърши и отдава апартамента. С двамата направихме разговор и среща, като с господина разгледахме няколко варианта на база неговия профил, на база неговата възможност за покупка, чисто финансово, наличните варианти като апартаменти, като възможност за покупка в различни сгради, в различни райони и там, където съотношението предлагане, цена, качество излизаше най-добре. Там респективно оставихме депозит и влязахме в сделка, която приключи съвсем успешно и преди няколко месеца господин се свърза с мен да ми поиска препоръка за човек, който може да завърши апартамента и съответно последствие за обзавеждане, за да може съвсем спокойно той да го отдава под наем. По ирония на съдбата обаче с дамата нещата не се случиха по същия начин. В някакъв момент нашата комуникация просто прекрати и в последствие предположи, че тя е прекратила търсенето. Оказва се обаче, че тя все пак е закупила не в сграда, която ние сме препоръчали строеж. Става въпрос за покупка в сграда, която е имало някакъв проблем с строителството и вместо тя да ми се обади наскоро отново за препоръка кой може да завърши заради апартамента й, тя ми звънна, за да й препоръчаме адвокат, който може да й съдейства в нейната ситуация, именно просрочен на сключения договор между нея и строителя за завършване на сградата. И за съжаление, колкото и рядко да се случва това в днешния пазар, тя е станала жертва на такава ситуация, в която строителя е пред фалит и не може да завърши сградата. Пак казвам, това е изключително рядко срещано в момента на пазара, особено за строители с сериозна история, които имат и подсигурено финансиране. Това е абсолютен прецедент в момента. И тук това, което мога да кажа е, че ние като консултанти, като посредници, никога не може да предоставяме гаранция на 100%. Можем да дадем нашето обективно мнение защо риска е сведен до минимум при покупка в даден обект. Говорили сме преди кои са основните параметри, които ние отбелязваме, когато консултираме клиентите да закупят апартамент, сграда, строеж, като предходни обекти на същия инвеститор, наличен капитал, какъв процент от апартаментите към момента са налични или продадени, завършени предходни обекти и хора, които живеят в завършени предходни обекти, които спокойно могат да кажат мнение за това как е изпълнена сградата, дали са доволни, дали са получили това, което им е било обещано. Все параметри, които отговаряйки и давайки яснота по тях, можем да създадем една така доста по-ясна представа доколко сигурна е покупката в ранен етап на строителство. Но ето тук дамата е решила да действа самосиндикално и е стигнала до сделка, в която последствие изхода не е толкова благоприятен за нея. Затова моят съвет е да, покупката на апартамент в сграда ново строителство със сигурност е доста често на добра цена, но това не е най-важното. Най-важното е естествено кой строи, защото цената се заплаща веднъж. Качеството на получения продукт или услуга в последствие е нещо, с което ще изкараме немалко време. Затова трябва да вземем преди всички детайли, когато правим толкова отговорна стъпка като покупка на апартамент в ранен етап на строителство. Препоръчвам винаги да се консултирате с специалисти. Брокер, някой, който задължително познава пазара и някой, който може да ви съпроводи чисто юридически в тази сделка, за да можем да следим риска от проблемни сделки, от които после да се чудим какво да направим
да си върнем парите, да излезем от сделката, за да не се стига до такива неблагоприятни сценарии, винаги работете с специалисти в сферата. Благодаря ви.